Съботен Надин Рън и сме посрещнати от това. Днес първата задача е да махнем най-безсмислената функция на това BMW, която има. I wanna play with the small angry dog. Днеска... Абе, стига с остави! И е правилно... Ето се оказа някакси правилно, ако не са спорт пакет, братле, ще влязат, но за наше нещастие задните джари. Съботен Надин Рън и сме посрещнати от това. Мисля, че датчика на BMW-та ни е баб. Днес сме на любимото ни място, Надин. Боже, какво ще кажеш за трипа до тук? Брат, оставяме направо тук. Оставаме ли е така? Оставяме, почва си го заслужава. На път насам, когато ни даде грешка за масло, което не е реално. За количество на масло. За количество на масло. И също така ни даде, че ни спадат гумите, което май също не е вярно. Така че бива просто BMW. BMW Нюрнбърг с олекотение кит вместо метал. Няма значение, те хората са разбирали какво правят. Заключение от Надин, Че няма нищо ново. също като миналата седмица, абсолютно нищо ново. Всичко е все така разграбено, даже много разграбено и нищо не са заредили. Явно празничното време не означава празнични коли. Да, за съжаление нямаше абсолютно нищо. Ще се спразни. Сега сте отиваме в Декатлон, си купим нещо. Да, нали сме фитнесджи. Ако си харесаме нещо, да си вземем. Добро утро, маняци! Вие гледате Trash Panda Racing в празничен едишън, защото е сезона на баловете, 24, 25 и така нататък. Затова и Надин Ръна ни беше в събота, гаража ни е в неделя, понеже нашият приятел с гаража Сашко беше на концерт на Рамщайн в Белград, с което му завиждаме благородно. Чакаме колата малко да загрее и отиваме към гаража да сменяме лошчето за мигачите ми, защото не ми работи борд компютъра, бутончето се е прекъснало явно вътре самите кабели. И на Божо ще поставим новите черни бъбреци, които му бяха подарък за рождения ден. Здравейте, хора! Днес първата задача е да махнем най-безсмислената функция на това BMW, която има. Това лошче. Ачо, това лошче какво прави, брат? Аз това пускам къси дълги. Къси дълги, да, само къси дълги. Да, с друго не знам, прави тук штрака някакви работи. Ама главно го сменям заради това бутончето като биси, да. защото не работи борд компютър. PC рейсинг ли е? Тук рейсинг режима се пуска. Ами иска ми се, ама не става. Да, имаме вътре едно, дето не му работи BC бутона, ще пробваме да сложим това, дето откраднахме от Надин. Да сме го откраднали, купихме си го спокойно, а че има бележка. Да. Кътникам бележката. Нямам бележката в мене, но 20 лева съм дал за това лошче. Да. Даже не ми го маркираха, което може би знаете, че не мога да го връщам. Не може да го връщаш, той минаха и повече от 7 дена, май го взехме отдавна. Да, стъпка 1. Пики и отверки. Аха. Не го вкарваме в правилната дупка, Ачо. Wrong hole. Wrong hole indeed. Това ли искаш да ми кажеш? Помниш ли онова клипче, което взехме реално от Надин? Well. Нашият ядьосан приятел. I wanna play with the small angry dog. I wanna play with the small angry dog. I'm not small. The big angry dog. Оставя машина. Заповядай. Как сте, господин Робърт? Малко спини се още много. Защото са Защото в събота, в петък вечерта. Поздравям, чето в петък. Снимаш ли? Да. Нека да бъдем поне малко... Виж тук от лепилата са гражданската. Опс. Цъкня. Това е, защото съм я минал 5 пъти през дънките, после да се свали, без да ми остава на джаба. За хората, които не знаят, две малки така... Какво беше? Average sized. Medium size. Medium sized пишки. И целият панел е тук отдолу излиза. Общо взето. Стиропор за изолация. И да, го слагаме отгоре на колата, за да надерем боята. Кога трак. Да, да чуеш кога трака отдолу.
То е хубаво да не се чува, И когато трак. отгоре има още една клипса, дето се вади. И цялото нещо правиш труп. И излиза. И ето ти го. Почти излиза. Караш директно в Надин, бат, Едно. това е ценно в тази кола. Едно лошче сега. Това, което ние ще направим обаче, ще се опитаме да сме умни, като за разнообразие. Или нещо от сорта. Ние и умни. Ние умни в едно изречение, да. А много бобот. Но се опитаме да вържаме новото лошче преди да го монтираме. Божо напусна чата. Виждай! Да. Нека да видим сега какво ще направим. Дано кабела да Гюнтер да го оставя достатъчно дълъг. Разбира се, че няма да го оставя достатъчно дълъг. Трак. Гюнтер иска къс и дебел. Къси да. Да не му стига, ама да го боли. Не дей ще бушиш някой кава, после има така, колата ми издава странни звуци. Тихо, чухме за 60-ката и странните звуци, брат. Тънг! Това не са странни звуци, те са нормални звуци за BMW. Тънг! Да, провери си гумите, брат. Точно разказах за Motor Oil и Tire Pressure, не помня какво беше. Рам в пане е шмайнен. Аре, излезме. Грешка. Ще се проме да... Аха, ето close enough. Какво трябва... В смисъл, когато имаш една ненужна екстра на BMW, какво е най-лошото нещо, дето може да направиш? Имаш две такива ли? Да имаш две ненужни екстри, да. А, Ау! Ей! Не работи. Трябва ли му контакт, за да ти работят мигачите, брат? еми, да. Като цяло, Бати тъпото. без контакт няма нищо. Лав мигач. Десен мигач. Десен мигач. Най-важното, късите дългите работят. Нещо друго прави ли този лост? А, да, ето това. Ей, той actually работи. Всъщност работи. Вау! 20 Браво. лева well spent, значи. Вау! Чакай, къси дълги на Котя и на Божидар. Бре! Еми топ. Значи работи. Следващата стъпка изчистваме лошчето с силиконов спрей. Вадиме всичко останало. Ще ви покажем как се сваля и този прекрасен airbag на воланът MTech. BMW. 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 И да, ще се хванем след малко, когато вършим actual работа, не се легаем. Втори акт за деня. Смяна на бъбреци на BMW. Божидар беше така рожден денник наскоро и ние двамата с Сачо му взехме първото нещо, което трябва на всеки BMW. Черни бъбреци. Черни бъбреци. Които ние можем да покажем, защото още са в кашона, но представете си. Да. Видеомонтажиста ще го направи в пост. Ще ги едитнем. Ще ги едитне, да. Да. Как каза, сега ще кажеш, трябва ми и ще такова. Так ни го отгоре. А той, виж, той се натегна. Той иска да прави ръце. Значи си кой е закусил днеска. Не съм закусил още, закусихте в раница. Това ли сте толкова гръмки? Знаеш вчера каква му беше закуската? Това беше закуската на Дин. Нектарин. Нектарини. Да. Да, аз би бил ядосан. А днеска е хубаво. Абе, стиги с остави. Мое. Не сещаш, това е като кучето такова. Кучето казва на човека, брат, искам да си играм с сърдитото малко куче. Визирайки котката. Ти си сърдитото малко куче в момента. You're the small angry dog. Абе, това как са го измислили тия хора, бе? Кое? Чакай, Това е броня. Какво развиваш всъщност? Част от броня. За да мога да дръпнеш напред, омъгде, човек. Добре, трябва да призная, че монтажа на тук е по-сложен, отколкото... Да, това почти държи нещо, гледай. Това почти беше завито, да. Аз мисля, че имаме някакъв друг ишу тук. Underline issues. Мисля, че заради това ти квичи колата и пищи check engine. What you don't see doesn't exist. Гара стачи, да. Ма така колко се пребал от седере. Начни правилното нещо. Не там. Пишката. Така, стъпка едно, как да не си сваляш акумулатора, че обясни на хората какво направи. Така, ето тази кутийка седи върху акумулатора ви.
държи сето тези пишки, които като ги развиете, трябва да седат на нея, защото са дебели пишки. Обаче, като тръгнете да дърпате оттам, скачат и падат къде? Зад акумулатора. Точно ето тук. Защото, защо не? И сега ти трябва сначера, с който да сначнеш нещото, което... Ще се пробвам първо на изуст, нали, да... Такова, едитни го тук, ако искаш. Да, как... Това му е нежното говорене. Чекай сега да се завра и аз да гледам какво става. Аха, намерих ти пишката, Ачо. Ева си чак зад акумулатора си. Еми, много си е изплашил. Тя като те види с голямата отверка и тара! Ето я. Небеизвестната пишка. Ето явно не е достатъчно дебела. Да. Сега имаме само един малък проблем, че дадох на Божо отверката, дето ни трябва да свалим airbag-а, а той ни я връща галантно. Добре, оставаме те да се повариш малко. We'll come back to you shortly. За непросветлените, как се сваля airbag на BMW 46 с One MTech 4? Май да. MTech нещо си. MTech на 46-ца фейс. Три лъчевия, да, Face of One. Сега взимате отверката и много така нежно, предполагаме думата, намирате ето тази дупка, която на първо четене изглежда много солидна, нали? И просто фащате отверката и я пъхате вътре. И вътре има пружинка. Вътре има пружина, която ще покажем като свалиме бега, която трябва да натиснем навътре някакси, за да освободи бега. Може би не ръгам на правилното място, да. Казват, това, което гледахме естествено в YouTube видеото, което обясняваше как се свалят, беше, че трябва да намериш нещо, което има резистенс и да натискаш с всичка сила и да дърпаш напред. Да. И горе-долу става ето така. Попва бега от едната страна. Попва бега от едната страна, после се завираш от другата, вадиш ключовете на Ачо от таблото, защото да. Да, и ето тук е другата лайсна. Лайсна е с другата дупка. Know it. I think we fucked that up. Know it. Не, сега това знаеш и какво стана. Бега застана на една страна и ми пречи да натисна пружината отзаде. Хората, които се занимават с това професионално, не ни джуджуйте, смисъл, и ние се учиме. И ние сме хора. Така. Айде бе, къде е пружината на това? Най-интересното е, че абсолютно не мога да ви покажем какво по дяволите правим в момента, защото и ние не знаем точно. Защото са го измислили да е абсолютен guesswork. Поне на японските коли в това отношение, старите японски коли, с които съм свикнал да работя, там е по-лесно. Там имаш два болта, просто и сваляш бега. Тук трябва да е по-фенси. О! Да. Добре. Така и сега от уж по-лесната страна. Къде му е пружината? Давай, и раз. Оп. Ето го! Опа! Бомба! Сега взимате си малката отверчица и правите следното. Много внимателно и нежно. Естествено на откачен акумулатор. Фащате. И трябва да дигнете ето това от едната страна. И от другата страна. Сейфти клипа за airbag. Ако не откачите акумулатора, ще имате... може и да стане, но може и да стане като кленди. Опа! Айде излезде. Штрак. Каза штрак. И буксата излиза. Тук на същия принцип, само че е черно, нали? Ние не сме расисти. Много. Така. И от другата страна също. И през средата също. И през средата също. Тук уровия нока, че е по-удобен. За да може да бръкнем хубаво отдолу. Ето така едното крилце. Тук така второто крилце. И тази не знам дали така се разглабяше, но така изглежда. Ачо, не гледай. Не хвърчат парчета. Не хвъркна парче, да. Значи виж сега, не съм я щупил, това е важното. Ето. Штрак. Да. Така, и сега да покажем на хората за какво по дяволите говорихме с тези пружини. Пружините, които държат бега, са тази и тази. И фактически като бъркаш през дупката,
Отвърката ти се подава, тя не се вижда много, но ето тук отляво и трябва ето това да направим реално. Да я освободиме. Пружинката се мърда. С отвърката, която минава зад самата Пластинка. пластина на волана и това са клипсите, които го държат на място. Това го пазиме, защото ценно. Ценно. Да. Да. Следващата стъпка, сваляне на болта по средата, който е 16. Ще донесеш и 25. След като махнем 16-ката болт тук по средата, издърпваме волана, като първо откачаме ето тези кабели. Да, кажи, Мачо, за да не си изтръгнеш чисто новия Лентов кабел. който се опитахме малко да изтръгнем, но не се разгуби, което е важното. Да. Молиме се, моля те, братле, работи. Молим се да работи, защото е шит. Благодаря. Заради лентовия кабел И сега това, което следва е, имаше други проблеми. нежно го надигаме нагоре този лентов, така да е този капак отгоре. Може да се извади, но има някаква кора, в смисъл, той е буквално като кожа, ето тук отгоре се вижда. Някакво като кожа, дето честно казано не ми се базика много с него. Но Надин тая просто я изтръгнах, защото не ме базикаше много какво ще стане с нея. Да, сега на тази кола, лошчетата. Хората от Надин нека да не слушат. Да, хората от Надин нека да не. Кой ще му трябва тази пластмаса, братле? Честно. Даже това, което направихме, беше полезно за хората там, защото фактически им свалих целият лентов кабел. И мисля, че пак беше с мултиволан. Пак беше с мултиволан, да. Така че, да, ако видите синия E40 комби в Надин с свален волан и свалено такова, беше с мултиволан. Волана е някъде в багажника, мисля, че. Да, тези 4 болта. Волана са го взели. Верно? Да. Nice. Лентовия кабел, заедно с лошчетата излиза напред. Лентовия кабел без волан не се върти, защото ще го наебете. И след това, което се случва е, тук има две щипки. Ето една отдолу, една отгоре. Щипваш и излиза. След това взимаш новия лост с нашата много ценна асистентка, която ни подава. И връщаме новия лентов кабел, те трябва да кажеш штрак. Къде новото лостче в лентовия кабел штрак. И това, което не трябва да забравяме, разбира се, за да работи, карваме го обратно и връзваме тока. Цък. На Wi-Fi, да. След точно. това почваме да връщаме болтовете обратно. Сега тук би бил много адекватен момент да се върже акумулатора, да се тества, но ние бяхме умни. Преди да разгубим каквото и да тествахме, че новия лост работи. И сме доволни от него. Доволни сме от него, със сигурност. Разбира се, както всичко на кръст. Дори Исуската ще е съгласен, вероятно, на кръст. Аз не мисля, че на него му е харесва това на кръст. Ти па питал ли си го да знаеш? Мисля, че няма как да се пита. Май е късно. Значи, щом после е проходил, значи нищо му няма. Но лентовия кабел, ако ви се пребе, това, което се случва е, че почвате да свиркате на хората без да го искате. Да, Ачо го игра това нещо, също беше много забавно. И накрая това, което правиш, или разкачаш бибитката, която е някъде на майната си, или сваляш двата бушона. Сваляш два бушона в жабката, което е по-лесно. По принцип, да. И после се чудиш, що жабката ти дрънчи. Да. Защото си оставил бушоните там. И сега това, което ще направим, за да сме малко по-умни този път и да не ни пречи, да сложим първо тази пластмаса. Прелесната ни пластмаса. Ние пъхаме отдолу. Естествено трябва да караме лошчето за волана първо през нея. Нищо не виждам. Нещата, които правим за вас, гледачите на това видео потенциално. Штракаме я от всякъде. Залостваме волана. Взимаме двете пишки. Сега тук трябва да ги ресетнем, за да вършат някаква работа. Затова просто ги вадиме и ги слагаме отдолу. Той идеята е, че като влезе, реално връхчетата влизат през дупката и после го натискаме, за да се раздуе хубаво, за да не мога да излезе повече. Ето хоп, наобратно. И има една долу отзад, много надолу, която влиза, пъкаме я до край и штрак. Вече стоиме за стопорение. Караваме тази горе. Отпред, отзад сме готови. Трак да кажа хубаво и вече имаме монтирана конзола. Ачо, подай волана. Да видят хората как се слага волан. Сега тук имаме центриращи чопове. Ачо ще каже дали съм го оцелил от първия път. Оцелил си ги чоповете. Да, ето ги тук. Тук и тук. Абе, тия гуми са наляво, бе. Кои гуми са наляво? Абе, Бождане! Не се спъвай в нещата. Ние сме го мръднали малко, ама... В смисъл, прав ли е? Волана в момента не е прав. Така ли беше? Не. Значи не съм го оцелил, бе, дебил такъв. На коя страна трябва да отиде?
по-така. Изложих се пред хората. Ето така. Да, Сега вече е файн. Ето сега вече се е вижда даже центриран. и чоповете може да покажем къде е нещо за соче. Ето ги. Ето ги. Ето този. Майсторите, понеже мене Този ме чоп нямаше, с този чоп. Като почвахте с мизерията. От някой не се сетия го маркира с маркерче. Защото то си има маркировка. Има си маркировка. чоп. Ето Да. тук. Ето, значи първо показахме как не се прави, защото двата чопа бяха разминати. Защото сега. тотално искахме да покажем как не се прави, а Да. не че ми се спи. И след това взимаме прекрасния ни бол 16 с това. Шлюп. Завиваме. И сега трябва да се стегне хубаво, защото все пак ви е волана това. Това е големия лост. Не дай да знаеш много. Сега може би ще трябва да кътнем или Ачо може да се пробва да задържи волана с една ръка. Не знам кое от двете ще се получи. Добре, че ходим на фитнес. Ай, още веднъж. Така. Волана се още е вътре. Мале, това не мога да повярвам, че го направихме на one take. Сега бялата букса влиза в дясно. Штрък. Дясната букса влиза в ляво. Буксите са направени така, че in the square hole е приложимо, защото всички са си за където са, няма как да се сбъркат. Сега подай бега, да го штракнем обратно. Тук е ключовия момент, в който не трябва да слагате щипките навътре преди да сте включили бега. Сега те влизат по един единствен начин. Има направляващ чоп, който в този случай е ето така. Значи бега се завърта настрани и това влиза така. Трябва да кажа хубаво штрак и след това натискаме щипката, за да може да штракне хубаво. Горния по същия начин, жълтия, за самия бег. Това е за клаксона, това е за бега. И сега ще бъдем умни този път и ще сложим бега само е така да си седи вътре, без да го штракаме до края. В случай, че сме преебали нещо по лентовия кабел, да можем да го свалиме по-лесно, да не се занимаваме с пружините пак. Затова следващата стъпка връзваме акумулатора и тестваме всичко дали работи. Как да направиш електрически пожар в BMW 46? Стъпка 1, бъди Ивчо. Сложи брейк клинер върху акумулатора и ще стане. Аре, тести сега да видим дали работи. Чай си вземе Ключовете. ключа. Не показвай на хората от интернет ключа си. Могат да ти го копират. Also I've heard. Добре, бега не ти гръмна в лицето, което е хубаво. Бибитката Това все още работи. Това работи. Това работи. Дисплея работи. Топ. Както И трябва. мултиволан дали ти работи? Мултиволана работи. Да се намалят. Трябва да се задържи. Топ. Малко е фънки, но да. Добре. Значи работи. И това работи. Топ. И това не сме го пипали, Но но все пак и то работи. все пак и то работи. Сега което ще направим е просто да го центрираме хубаво и с любимия звук на всички BMW-сти. Штракаме. Аре, мърдай, бе! Мърдайте тая корса! Ами, Тя не знае какво я чака просто. we've been officially pimped. Да. А тази щипка? Коя ще? Каква щипка? Каква щипка? Да, забравихме за нея. Тя влиза отгоре. На горната лайсна. Да, нищо не се вижда, защото Сашка е... Защото главата ми е голяма, съжалявам. Тя е... Ето тук, аз ще я покажа. Ето тук Да, е чакай сега да щипката. я завиеме някакси, защото не насочиме. Малко по-назад. Братле, фани я завиеме, това моля те. Аз мога да гледам всъщност през дисплея, виждам каквото виждат хората. Да. Guide me in, boy! Сморт? Ето сега вече си офишали пин. Честито. Добре, че се бравя части на тавана на колата, че да се сетим. Точно така. Топ Браво, Tech Божидаре. Печелиш бонус точка. Той просто се отказва от живота заради бъбреците. Не, значи отказват живота заради някой Гюнтер. Значи виж сега, ще го оправим по един начин или по друг. Може да не му харесва. Това пъти е в джоба. Не. 10 минутни инстал на бъбреци, както винаги е one bolt away from getting fucked in the A. И това, което аз се сещам, е чук. И почна прави. Майтапа се бе. Мелт. Не, по принцип вариантите са ни два. Вариант едно е да бръкнем с нещо да прережем болта отзаде. Като ще... С кое? Защото нито с дремала ще стане, нито... Що с дремало да не стане? Ще няма място. Тут няма място за нищо по принцип, ама как се фикса?
Тези звуци не ми харесват. Това е тъпия болт. Това е, да, нъцърта, който може би ще сменим, ако стигнем до това. А толкова цялата броня ли се отваря, за да... Да, трябва да махнеш горната половина фактически, за да бръкнеш до задните, до долните щипки, така се натега. И с някакви мега ракун хендс трябва да бръкнеш тук до отзаде, за да свалиш тези. Просто ги избута, брат, на видеото. Чакай, отивам да намеря една куката, обратната кука, да видим отвънка да не мога да ги свалим. И те са ето тези. Хората, които гледат... Блайнд! Блайнд! Беше буквално най-отгоре. Даже слънцето светеше върху нея, беше така... Тя само за тебе. Да холи, се крива от нея. да пика в Destiny. Пик в Destiny. Да пика в Destiny. Сега ще видим дали ще е да пика в Destiny или ще строшиме бъбреците с нея. И това директно поддаде в момента, в който тръгна да го подпирам за... Тия бъбреци трябва да се махват задължително, защото са изкъртени. Имат отишли... Имат отишли щипки. Да. Чакай си, не? Имат отишли щипки. Не да кажеш, че имаш нови бъбреци. Не, старите са наебани, затова не стават. Имаш още щипки. Знам, чил. Свалих двете от тези. Са тия отстрани как ще бръкне, не ме питай, защото не знам, аз даже не ги виждам. Отгоре. Това, брат, ако някой успее да ги свали... не штрак е обратно, да е. Сигурно си има някой, да му ги свали. Някой е, че е мега по-малко нежен с теб. Не си бъчкайте пръстите с пика. Боли. Сейфти търт. Сейфти търт. Нямаш ръкавици. Да, това не пречи на тази мега остра пика да ми влезе в кожата, братле. Само ще ти кажа. Сега какво викаш отгоре? Отгоре мисля, че се вижда повече. Този ще се вижда, другия, брат. От тук се вижда средния. Този... Не говорим за него все още. Ще му решим проблема. We do not speak of him. Викаш по един или друг начин проблема ще му бъде решен. Почва да излиза. Ето има един. То средния го няма, братле. Ето. Той е по-надолу, окей. Бах ти. Чакай, пази си пръст от там, бе, изрут. Махни го и това ги доре от лицето. Гърбият ти пречи. Пиката не е. Чакай, не! Тръгна да влиза навътре. Добре, някой трябва просто да държи така теншън. Добре, той си държи сам теншън вече. Май момент, в който вкараш просто повече сила и... Добре, трябва ми голяма отверка или нещо, защото... Чакай, стой. Опитвам се да си затрия... Маля, как ме боли пръста, брат, май се набучи и тъдно. Нещата, които правя за бъбреците на другите хора. Защото аз имам само един. Честито. Минус този... ние не трябваше ли да проверим дали сме ти взели правилните бъбреци първо? Може би. Айде да ето. Имаме сейфти търт. Какво става с пръста ви, когато се набучите? Чакай, че не беше на фокус. Айде, фокусирай се. Да, ето това става. Медек! Медек! Наси, къде си? I'm gonna fucking die. Сега кой си подаръка там? Сега това е където правих предния път. Не знам, оправи се, това е твой подарък. It's gonna fuck me up. Да, ти го прибира по този начин, не знам. Казах. Нови бъбреци. Това ми се лова се цапат. Да. Мисля, че това е другия, брат. Но брат. Живи на хората, похвали се. Черен твоен бултек. За истински БНВист. Няма да махаме на елуна да седи хубаво. Да се пази. Да се не цапа. Абсолютно, това като бавите с дистанционните. Не, това като хората, които слагат масления филтър с найлончета. Да не се цапа, да. Знам, че игащи са тези, но са не че игащи. Всъщност ще ми станат. За какво ги взимаш? Ти видя ли на бронята какво има там? Looks about the same. Мяре, ще пробваме да щатнем. Размера е същия. Ако не, има един стълподаващ. Не знам за какво говориш. И това с нас си летиме, бе, няма страшно. Летиме. Мизерии правим всякакви. По бронята, аз искам да му изчиста, да не му се изчегъртат новите бъбреци. Да, така е. Виж какъв добър приятел съм. Детейлинг.
Да, обадете ни се сега 088. Професен детейлър Professional ще се detailer. разреве, моля, не джитвайте. Знаем, че се ползват препарати и четки. Да, препарати и четки. Надявам се не е Пенетрейтинг. Защо пенетрейтинг ойл върху това? Why you защо? Какво? Нищо не промени. Детейлвам ти колата, успокой се. Не ме би. Там ли трябва да седи? Да, това е бъбрека. Сложихме бъбрека. За да не капака. Няма страшно, бе. Брат леве. Да, махнем другия през това, що нямаш място. Да, това е умно, това е умно. Ето, да, слагаме тук. Еле. Божидар се ядоса. С черните бъбреци е много добре. Трябва да кажа, че долните решетки изглеждат много мизерно в момента. И подложката за номера също. Ще стават същия цвят всички. През първата локва, като мине, ще стане, но да. Да. Цяло доста добре застана според мен и с черните джанти, с по-агресивното ете, Ми, бойни бъбреци. мисля, че... Следващата стъпка черна емблема. Ама наистина му трябва нова емблема. Да, DMS емблема. Без сталото, ако гледате това имате емблеми, моля да ни спонсорирайте, защото на момчето му няма бяло. И искаме специален код траш. Траш, да, моля. Траш за 10% от стъпка, примерно. Мисля, че следващия му истински BMW-ски мод на Божо може да е... Евримот? Не. По визията. Може да е Belly Angel Ice Belly Angel IC. и M5 броня. Да, това ми харесва. Но Божо не иска дърпай, M5 бе. броня. Дърпай капака. Но виж, Belly Angel Ice ще стане... Може би си казва, че чумобила и да не го спират, че чумобила. Ай, как не те спират? Нормален ли си? Ти караш BMW. Ама иначе да, ето това е коп магнета. Братле, не знам за какво говориш. Смисъл черно ауди с черни джанти, черни джамове. Смисъл какво му е наркоманското на това? И го кара човек с шапка. И преди имаше огромен кюнец. За съжаление вече няма кюнец. Защото полицайите се оторачват в него. Но е сток-иш. Защо Божо държи тази голяма розова туба? Може би се питат всички. Това е розов Което сладолет. Божо се опитва Ягод. да бъде... Клевър. Но не му се получава. Тогава интерсептора малко и недоволен, загуби ми малко антифриз на последното пътуване, защото седяхме сигурно 4 часа сумарно на границата. И се оказва, че, разбира се, любимият ми фланец на главата, който е ето този приятел, се е спукал тук отзада на пишката в ъгъла. Тук. И тече и сълзи лекенко антифриз. PG-13, бе, момче. С тия пишки. Този Този фланец фланец. всъщност тече леко сълзи антифризна течност. Цели са отдясно. Violent sauce everything. Да, violent sauce. Се на врата. Да, много измамно и много долно, защото не се вижда, че е текло долу. Но да, за сега нямаме части, така че може би в понеделник или вторник ще се забавлявам с тази мизерия. Поне сравнително лесно се сменя, може би. Да си гонсото тук. Но. Оправи ли го това? Да, новия блоф на Феби за 87 лева от Auto Power, който всъщност не държи блост колкото трябва, но поне колата има ряз. В смисъл не изпуска като И не другия. киха. И не киха. Да, турбото не се опитва да експлодира. Което е добре. До някъде. Сашко не си върза вторичната помпа, но ще видим дали му работи картерната вентилация по-добре от тази на А4. Чуй. Виж как трак. Вторичната му помпа. Да, не си е закачил помпата. Не си закачил мъртуча. Добре. Тя си каза, закачи ме! Чакай, искам да гледам. Да, и аз за това спрях, за да се случва едно нещо едновременно. Това е нормално. Не. Не, картерната тая работи. Не гори масло. Значи явно така трябва да се случва. Какво искаш да ми кажеш, че и на А4 ли е нормално? Дърпай, ама пак доста играе.
Ауди, така ли ви работят картерните? Явно да. Само пипте във форма. Защото тя течна вакуум няма, фактически. Мене ми е интересно, я чакай малко. Нали имаше течна вакуум? Готово. Да, махна. Готово. Предположа, че трябва да е вакуум. Смисъл да като работи. Ма тя не си променя и работата, което също. Не знам това дали трябва. Това трябва да го гугълнем. Явно говори на булшити. Учим се с вас. Да мори много. Да мори Ами- никога не съм тествал. Значи виж сега, само знам, че на стария ми двигател, когато влезеше в буст и щеката тръгваше да си ходи. Така че това знам, че не е правилно. Томаче е много. На Волвото щеката тръгваше да си ходи без буста. Просто защото не хващаш хубаво пръста. Не ми харесва обаче. И като караш по магистралата и се хлопа и тя излизаш. Реално погледнат как джъджвахме картерните, как съм се научил от майстори, че се джъджва картерната на BMW-то. Но явно при Ауди може и да не е така. Нямам мори представа, много. откровено казано, трябва да Аз мисля, че проверим. проблема е тук. Да, както винаги. Тук и ей тук. И тук. Трудно. 5 пъти трудно. Да. Втора седмица тук в гаража. Всъщност това е, за нас е ента, но за вас е втора седмица. Тестваме джанти. Тестваме джанти, както виждате, на нашето добро така продаващо се BMW седмица. Липсват Джантите. предните джанти. Така се вижда между другото в перфектното състояние на дисковете, не изключая повърхностната ръжда, новото окачване, всичко как изстрелва, двете страни свалено. Но, Ачо, какво направихме с тебе? Сложихме джантите На какво? на 46-цата и с тези тракторски гуми Даже ги събира. пак ги събира. Като животно. Мога да пробваме да завъртиме волана отпред, но мисля, че положението ще е катастрофално относно твоята броня. Но фитмента е брутален, изравняваме с скалника точно. Само едни по-малки гуми, като на интерсептора и ще сме златни. И по-малки гуми ще застанат топ. Ще я седят прекалено. Най-да е по-ниска, братле. Пасваме шу теста, Да, даже теста на Mighty Car Mods, братле, това е почти кредитна карта като цяло. Да се вижда и колко флекс има в сайдвола. пръста едвам си навирам вътре, така че пасваме. Но да, това са стил къв. Кой стил бяха тия? 9-5 мисля, че се водят като стил. 5 на 4 щитица става. Одобрено. Като цяло са от 65 джанти заводски. Но трябва да кажа, че така отиват и доста са масивни като цяло. Доста са масивни, много отиват и е правилно. Ето се оказа някакси правилно, ако не са спорт пакет, братле, ще влязат, но за наше нещастие задните гуми на джантите на BMW-то на седмицата са твърде мити и това вече няма да влезе. Това със сигурност няма да влезе, защото тук сме 245 на 50, а сегашните, които сме сложили, са 235 на 45, така че тези със сигурност ще опрат, а това са сегашните, които... За тройка, смисъл 16, много добре, много леки, но недостатъчно агресивни. Не пълнат калниците. Както казваме, трай бабо за стенс. Трай бабо за стенс. Ще има стойка определено с тия гуми. Стенс е тия джампи. брутален. С тия гуми. Правим сега. Тази част мисля, че няма нужда от обяснение, мисля, че ще е very self-explanatory. Падната генерацията, брат. Тя е така, за да не дига шум просто. Малко да изтупаме пръхта, предполагам. Опа. Продавам корса на част и знам какво продавам. Да. Тук намерихме мекото. Говори ми мръсно. Да, това е поздрав за всички, дето ме питат защо ще продаваш корсата на части. Кръсти. Structural integrity. Тетанус. Тетанус. Да, ако някой желая, продава се на части.
Само ще кажа, задния мост се хваща ето тук. И малко пробиваме дупки в колата точно тук. Да. А това май... Да, това е бекинг плейта на моста реално. Добре, честно казано се чувствам малко по-добре за себе си, за това, че я пуснах за части. Дисклеймър, ауспусите не вървят с нея. Да. Опа. Това и беше радиатора. Всъщност няма, това е може от голфа. Там където му е голфа не му трябва. Да. От другата страна колко е зле. Слагам също толкова. Опа! Ей, тук е здрава. Kind of. Аз съм вашия съсед рано сутрин. Вежди има ли? Вежди! Опа! Всъщност така се преебваме, като се замисля. Като я дадеме на скрап, ще има по-малко по нея. Кажи им на хората защо го правим това. Тестваме структурната здравина. Всъщност опитвам се да се оправдая защо я продавам на част пред себе си, защото още ми е жал някакси. Много сме преживели с тази година, но вече е време. Мисля, че се предава. Знаеш кое е най-гадното всъщност от цялата работа? Сега трябва да ме теме. Сашо! Пак! Преба се. Гледай хора, гледай. Чакай сега. Нека да събереме. Вие ще победме някакъв известен канал. Когато си играл с играчките и майка ти дойде и ти се скара, че трябва да си избършиш, така да си изчистиш. Да си избършиш корсата от пода. Капа! Без да я изтърва вътре. Нещо ще сложим в ламита поне. Мога да снимаш? Снимаш ли? Да! Найс. Изтърва пробката вътре ли? Да. Искаш да отвориш капачката отгоре на маслото. Аре! Бах! За толкова гладна за масло кола не искаше да й се отвори капачката за масло. Ето виж, Бардал, спонсорирайте ни, ето да ще завърта тубата да се вижда. Това е Бардал XTC60. Така доста хубаво масло с сумолюк. XTS, да. Какво казах? XTC. XTS 10260 с добавка сумолюк, с добавка фулметал. Колата трябва да призная, че държеше 3 бара налягане в високите обороти, както видяхме в последното видео. И общо взето трябва да кажа, че двигателя е хелти, няма метал, няма мазгьош, няма нищо. Като свалиме филтъра, може да го отворим да видим вътре какво се случва, защото така ли е, че ще трябва нов филтър. Поне като преизползваме маслото го сложим, но маслото е абсолютно бистро, чисто. 300 км изкарало един трак дей, което е бая. По принцип това са 150 км до Дракона, цял ден каране, 150 км на обратно. Като на карането на пистата не съм я жалил грам. Да видим какво ще излезе отвътре сега. Като разхладяме всичко и излезе, ще можем да свалим вече самия кулер, да извадим цялото нещо на едно цяло, за да не сваляме фитингите, защото фитингите са това, което са ни проблема. По някаква причина не мога да разбера защо, не е като да спестяваме пари от тях или нещо. Просто са си проблемни. Да, просто явно са си проблемни, не знам, може би случвам на нискокачествени, няма да казвам откъде ги взимам, за да няма сърдити, не съм такъв.
Нали, кой знае, мога да ни спонсорират, ако някой продава Air Fitting и иска да ни спонсорира, спонсорирайте ни, моля ви. Трябват ни, като почнем... Като цяло спонсорство за части ни трябва, защото имаме прекалено много коли, прекалено много купуваме части и за момента ги купуваме откъдето ни падне и откъдето има най-добра оферта. Да, в този момент, защото това е много относително като цяло. Сега за масляния филтър силно препоръчвам за колите, които са с цял филтър, не са само с елемент. Това е инструмента, който спасява животи. Това е нещо, което ми е свалило най-много филтри, най-много работа е свършило. През годините се е доказало. Чакай, взимам тавата. Grab your тава. Grab your тава. Това е резервният вариант, за да не взимаме голямата, защото голямата няма смисъл. Така се... Ето го. Златният нектар. Това масло, като го гледам как тече и ми се плаче, братле. Еврейна в мен е такъв. Не! Как можеш да хабиш това масло? Да, точно. Това масло можеше да го изяде някой дете в Африка. Знаеш ли, че ако изпиеш 1 литър бензин, това ще е достатъчно калориен прием, за да изкараш 900 и не знам колко години, без да ядеш нищо друго. Аз мисля, че ако изпиеш 1 литър бензин, ще ти стигне до края на живота. Да, който ще приключи. Сигурно и преди да го изпиеш литъра. Възможно. Ето вижда се къв меден... Мале! Къв меден нектар, а естествено ползваме само най-доброто. Отварял съм няколко различни филтъра на различни марки и трябва да кажа, че малето е най-читавия. Смисъл има най-голям... Хората сигурно не знаят много... Не знам кой гледа това видео, но може би се чудят каква е разликата в филтрите. Филтрите изглеждат по еднакъв начин отвън. Разликата, която съм забелязал аз за тази кола, за този филтър конкретно, това е OC215 на Мале, за техните конкуренти използват значително по-малък елемент на филтъра вътре. Самата пропусклива хартия, която е нагъната вътре и през която минава маслото, на другите филтри е много по-малък. Този филтър, като го отвориме, когато го отвориме, това не знам дали ще е сега, просто защото искам да затворя тук да не влиза прах, е доста по-голям, в смисъл почти 50% е разликата в височината на масления елемент. И на другите изглежда доста по-пишкаво. Но Мале, значи отварял съм Мале, отварял съм Ман и съм отварял, мисля, че Филтрон като марка и на Филтрона е буквално на половина. Половината хаузинг е празен, което е много нелепо според мен за маслен филтър, преди факта, нали, какво трябва да върши. И така сега, ако искаш да се пробваш да го хванеш, да се види хубаво сандвич плейта. Това ни е сандвич плейта. Той се държи с този преходник, който е на, мисля, че 24-ка. Това се развива и целият сандвич плейт излиза. Тук ни е температурната за маслото. Тук съм вързал оригиналният датчик за налягането за таблото, а над него в маслената галерия е хванат вече за уреда за налягане на маслото. Датчика, за да може да е максимално точен. Този е второстепенен за мен. Просто да имам допълнителна информация, ако това се побърка, да знам, че не е, дали е вярно или не е. Да правим просто двойно подсигуряване. Prevention от всякъде. Да не смелим мотора. Да, защото този, мисля, че ще е последният такъв, който тази кола ще види някога, така че... Да. С магията на видеото едитинга свършихме най-мизерната работа, която имаше за правене, която дредвах най-много. Източихме маслото, успяхме да запазим по-голямата част от него. Знам, знам, не е хубаво да се преизползва, whatever. Ще е за първото палене само. Свалихме масленото охлаждане, ето оставихме да се отсежда там наказано. Да си помисли какво направим. Да, ето е муфата, която реално държи сандвич плейта. Сега сигурен съм, че повечето хора знаят за какво става въпрос, но да, ви муфата по този начин се фаща към оригиналното място на филтъра и оттам нататък вече се навива новия филтър на нея. Това го оставяме да се отсежда, защото събира около 400 грама масло, не искаме свищина навсякъде, не че не е свищина навсякъде. Свалихме хидравликата с помощта на Ачо и в момента картера на двигателя е готов за пускане. След като пусна картера ще извада щеката за маслото, помпата излиза и ще видим божа работа какво ще става. Общо взето за днешния ден мисля, че стига толкова. Ето му е хидравликата. Това е идеята, нали? В смисъл, за да не откачаме линии и глупости и неща, да точиме, да правим на ново всичко, да наливаме. Просто я дърпам напред и оставам на един парцал върху гредата на колата, поне това е удобно, че гредата остава там. И фактически това ни дава допълнителния достъп, който имаме нужда, нали? Всъщност ето това оше
тук долу се захваща към предната част на маслената помпа на двигателя и заради него всъщност не може да я извадим с хидравликата на място. И общо взето това ще е за днеска. Стига ни толкова. Достатъчно обезобразихме и тествахме и правихме, така че това е дългосрочен проект, това не се бориме за време, още не знаем кога ще става закаране, нито кога ще трябва да става закаране. Така че продължаваме напред, когато му дойде времето. Това от нас. Stay tuned for more. Stay tuned for more. Другата събота, неделя или нещо такова.